На 13 май 2025 година в София се състоя важна международна кръгла маса, организирана от Музикаутор и Международната конфедерация на дружествата на композитори и автори СИЗАК, наречена 33 години по-късно големият разговор за частното копиране в България. Събитието е част от официалната програма около общото събрание на СИЗАК, което за първи път в историята се провежда в страна от Балканите, признание за нарастващата роля на региона в глобалната културна и авторско-правна политика. Отговорността за организацията на този ключов форум бе поверена на Музикаутор. Кръглата маса събра на едно място представители на водещи международни организации, които обсъдиха състоянието и бъдещето на частното копиране в България. Целта бе възобновяване на публичния дебат по темата и търсене на устойчиви решения, базирани на работещи европейски практики. Частното копиране е правно призната възможност потребителите да съхраняват копия на музика, филми, книги и други защитени произведения за лично ползване, без да е необходимо разрешение от носителите на авторски права. За да бъдат авторите компенсирани за тази форма на употреба, в почти всички страни от Европейския съюз функционира система за компенсационно възнаграждение. Такса, която производителите и вносителите на устройства за копиране, телефони, USB, лаптопи и други, заплащат, а събраните средства се разпределят към творците. Докато почти всички европейски държави вече имат устойчив модел, който не засяга крайния потребител, България продължава да изостава. Така родните и чуждестранни творци не получават компенсация за копираното съдържание, а възможностите за културно финансиране остават ограничени. В началото на събитието бе представено ново национално представително изследване, посветено на навиците за частно копиране на потребителите, проведено от Alpha Research, поръчано от Музикаутор и финансирано от СИЗАК. Проучването показа, че 51% от българите над 12 години или близо 2,9 милиона души копират защитено съдържание за лично ползване, най-често музика, видеа, снимки и текстови материали. Загубите за притежателите на авторски права се оценяват на 27,9 милиона лева годишно. Основните устройства за копиране са смартфони, лаптопи, USB, памети и облачни услуги. Копирането е регулярна практика, като най-често се копират снимки, музика и филми. При младите до 29 години доминира копирането на музика и видеоклипове, докато по-възрастните предпочитат книги, статии и снимки. Данните от проучването сочат и още една тенденция, че нагласите, свързани с записването на аудиовизуално съдържание за лично ползване в България, не се различава значително от данните за Европа. Разликата е, че във всички европейски страни има развит работещ механизъм за обезщетение на авторите от тези практики, които не засягат крайния потребител. България остава единствената държава в Европейския съюз, която не е въвела механизма за частно копиране по пълноценен начин. Липсата на компенсаторен механизъм за копиране на съдържание ощетява както българските, така и чуждестранните творци, възпрепятствайки устойчивото развитие на културата у нас. В следващите модули бяха разисквани различни аспекти, свързани с темата на частното копиране и успешните европейски практики. Пред нашата камера застанаха основните участници във форума: Иван Димитров, изпълнителен директор на Музикаутор, Митко Чаталбашев, регионален директор за Европа на СИЗАК, Шарл Ари Лонжон, изпълнителен директор на Копи Франс, Давид Кицингер, генерален директор по лицензирането в Артисджус и Павле Павечиш, менеджер международни правни въпроси в Сокой. Иван Димитров е изпълнителен директор на Музикаутор от 2012 година. Под негово ръководство Музикаутор активно работи за защита на правата на авторите и за насърчаване на справедливото възнаграждение за техния труд. Организацията също така участва в международни инициативи и е член на Международната конфедерация на дружествата на композитори и автори СИЗАК от 1993 година. Здравейте! Комплимент ли е за България, че е домакин на тази среща? Комплимент е, а за нас е огромна отговорност не само за тази среща, но и за тази, която следва след нея. Провеждането на най-големия международен форум в контекст на авторските права. Това е общото събрание на СИЗАК. То ще се проведе в края на май месец в София. СИЗАК е организация, която обединява над 5 милиона творци в музикалния бизнес, в аудиовизията също така.
Така че да, за нас е и комплимент, огромна чест, но повече и отговорност да може веднъж да представим България, такава каквато е в момента, включително и в културен порядък, но и също така да успеем да предвижим всички дефицити, които имаме към настоящия момент в нашето законодателство в посока на успешните европейски практики, защото реално международните организации представляват стандарт. Те показват какво може да се постигне, какъв е потенциален определен инструмент. Авторското право е световен инструмент за инвестиции в културата и когато ние успеем да достигнем тези стандарти, реално ние ще може да създадем контекст за абсолютно всички. Като започнете автори на музика, текстописци, аранжори, композитори, продуценти на музика, режисьори, сценаристи, всичко. А защо мислите, че България се движи с толкова по-бавни стъпки в сравнение с останалите европейски държави? Това само законодателен проблем ли е или се дължи на някаква нагласа на обществото? В така последната книга, която чета, която на един от новите лауреати по икономика, всъщност се казва, че просперитета на една държава се определя не от нейните природни ресурси, не от нейната география, а от нивото на институциите. Начинът, по който действат институциите, са определящи за това дали едно общество ще бъде проспериращо или обществото ще бъде поставено в капана на бедността. Вярвам, че нашите институции в момента са парализирани. Ние имаме социални проблеми, сериозни, които са свързани с корупция, които са свързани с непрозрачни практики, които са свързани с популизъм, ако искате, хората са уморени от избори и в момента трудно достигаме до хора, които могат реално да осъзнаят какви биха били ползите, за да предприемат съответните действия. Но мисля, че сме в правилна посока и все повече успяваме да достигнем до такива политици. И вярвам, че ще успеем да предвижим и нашето законодателство напред. А тъй като темата днес е частното копиране, какви са механизмите, какво по-конкретно ще направи Музикаутор за ефективното въвеждане на механизма за частното копиране? На днешната кръгла маса бяха представени няколко неща. Първото от тях е национално проучване, извършено от Alpha Research за навиците на българите да копират. Първото и най-важно нещо е всъщност чрез това изследване да докажем нещо, което се случи. Доказахме реално, че в България има частно копиране. Това не е въпрос на интерпретация. Моя, ваша или на който е държавен служител. Това е факт, то се случва. Това, което чухме от другите гости, които бяха тук, представители от Франция, от Унгария, от Сърбия, че реално навиците на българите, които бяха показани в това изследване, са сходни на навиците в техните държави. Тоест има някакви отклонени специфики, но общия принцип е факт. Нашата цел е реално там, където има частно копиране, независимо дали става въпрос за празни носители, копиране на съдържание върху флаш памети, върху външни дискове и така нататък, или пък когато става въпрос за копирането им на различен тип устройства, като мобилни телефони, като таблети, като компютри, всички тези обекти да могат да попаднат в сферата на закона, в сферата на регулацията и от всички тях да могат да се събират компенсационни възнаграждения. А какви са най-големите предизвикателства при въвеждането на този член 26, който касае точно тази тема? Вярвам, че има останали във времето лобита, които не виждат смисъла от това нещо. Значи ние бихме могли да кажем, че държавата в момента дава едни пари, които са по-високи за пенсии. Може да го обясним много ясно защо това нещо е необходимо, защото тези пенсии са ниски, подценени, защото хората не живеят достойно и така нататък. Но реално, когато държавата отпуска тези средства се инвестират в икономиката, защото хората, пенсионерите в случая в този пример, стават активна част, те харчат тези пари, те създават някакъв контекст за други бизнеси, от които разбира се изкарват тези пари. Тоест, успешните икономики в света са тези, които успяват да създават все повече кръгове на циркулиране на парите. Колкото повече инструменти имаме да инвестираме в културата, а културата в България, творческите културните индустрии генерират над 4% от брутния вътрешен продукт. В Европа този процент е по-висок. И когато ние се обявяваме да създаваме веднъж културен продукт, второ да насърчаваме бизнеса в този културен продукт, да насърчаваме нас, българите, да се представяме с нашето творчество, с нашите възможности, с нашия потенциал, ние имаме много повече бенефити, не само за музикалната индустрия, но и за всички съпътстващи индустрии, защото това нещо печели туризма,
когато представя България като уникална, различна дестинация, от това нещо печелят технологичните компании, защото съдържанието, което се създават от творците, реално е в основата на всички платформи. Всичко, което в съвременния свят се дистрибутира като съдържание. Филми, видеоклипове, музика и така нататък. Тоест има едни много такива връзки между отделните сектори, които ако бъдат осъзнати от всички заинтересовани по темата лица в България, ние бихме могли да разкрием потенциал, който е огромен. Представете си, че от всички членки на Европейския съюз, България е единствената, която не е припознала този инструмент. Ние твърдим, че последните ще станат първи, за да може да намерим мотивация в тази трудна среда да се движим напред. Безспорно има много добри примери в другите държави. Смятате ли, че някой би могъл да бъде приложен и у нас? Всички примери биха могли да бъдат приложени в нас, включително по отношение на бенефитите. Това, което чухме в френската практика, да се финансират фестивали, да се подпомагат филми, да се подпомагат workshop-ове, обучение на творци, за да могат да бъдат свързвани помежду си. Всички тези неща имат огромно значение сами по себе си. Когато заработят в система за по-дълъг период от време, тогава натрупването, което ще има, ще доведе до едно качество. Аз лично съм заинтересован, разбира се, от българската музика, но не само, защото това са свързани елементи. Българската музика не е представена само по телевизия, тя се интегрира в музика, тя се интегрира в електронни игри. Приложението са много. Тоест ние ще дадем контекст за всички останали творчески индустрии. Да се надяваме, че при следващата среща ще се поздравим с успех в тази сфера. Законодателният процес отнема време, но трупането на аргументи, което е основната ни задача на този форум, върви в правилна посока. И се надявам, че в максимални бързи срокове ще успеем да убедим отговорните лица в парламента да вземат подобен тип решения. Благодаря, пожелавам много успех. Благодаря и аз. Митко Чатълбашев е регионален директор за Европа в СИЗАК, Международната конфедерация на дружествата на автори и композитори, и BM, Международното бюро на дружествата за механични права, от октомври 2003. Той ръководи Европейския регионален офис, базиран в Будапеща, и отговаря за отношенията с членовете на СИЗАК и BM от Централна и Източна Европа и Централна Азия. Благодаря за възможността да говоря от името на СИЗАК, която е Световната организация на композитори и автори. Аз имам удоволство да бъда нейния регионален директор за Европа. Да, в известен смисъл може да кажем, че това първо по характер събитие, посветено изцяло на частното копиране в България, е чест, но това събитие ние го организираме, защото частното копиране, за съжаление, не работи в България. Тоест, ние искаме да стимулираме работа на частното копиране в България след 30 годишна пауза. За съжаление, България продължава да е единствената страна, членка на Европейския съюз, която има такова правило за частно копиране, което позволява на всеки гражданин свободно да използва, да копира възнаграждение за лично ползване единствено, срещу справедливо възнаграждение. Гражданите, както показва току-що представеното изследване на Alpha Research, копират масово произведения, но за съжаление държавата не е предвидила ефективен механизъм за изплащане на възнаграждения на засегнатите творци. А как си обяснявате това? Проблема само законодателен ли е или може би някаква нагласа на обществото, за да не работи ефективно? Проблема мисля, че е комплексен, както много неща в България. Основното според мен е неподходящата правова рамка. Последното изменение на закона в частта за частното копиране от 2011 година, което буквално уби частното копиране. Механизмът е изключително неефективен, прилага се само върху остарели носители, основните девайси, както се казва, които се използват за частно копиране, например смарт телефоните, не са включени в този механизъм, няма ефективен механизъм за събираемост, така че първата основна причина е неподходяща правова рамка, която се нуждае от спешна ревизия. А как оценявате възможностите пред българските и пред международните автори за активиране на отчисленията от частното копиране?
Има големи шансове за решаване на този въпрос. СИЗАК продължава да подкрепя нашите членове музикаутор и филмаутор. Имаме вече и авторитетно социологическо проучване, което по безспорен начин доказва, че в България се копира масово. Имаме и първи оценки на щетата, която за 2024 година се изчислява на около 27 милиона лева, което не е малко. Надяваме се, че тези цифри и практики, установени от това социологическо изследване, ще бъдат подкрепени от конкретни текстове. Нашите дружества имат конкретни текстове, които скоро ще поемат път и към Министерския съвет, и към законодателя, и се надяваме, че до края на годината в най-добър случай да има някакви съществени промени в механизма за частно копиране, иначе ние ще продължим да бъдем последната страна от Европейския съюз в този аспект, за съжаление. Тъй като вие отговаряте за цяла Европа, със сигурност, разбира се, има разлики в различните държави, но все пак, кои са най-големите предизвикателства, които срещате в източна и централна Европа? По отношение на частното копиране? Да. Имате предвид. Най-голямото предизвикателство е да убедиме съответните държавни институции в държавите, че този механизъм е полезен за всички. Той е част от екосистемата на креативните индустрии и че е необходимо частното копиране да се адаптира към новите технологични промени в ползването на музика, на филми, на текст. Това е технологично неутрален процес и преди години основните средства за копиране, да речем, са били видеокасети, дискове. Сега основните уреди, които се използват за частно копиране, са смарт телефони, компютри, така че ние искаме да обърнем внимание на нуждата от адаптация на схемите, националните схеми към тези предизвикателства на дигиталната съвременност. Извън частното копиране, кои са най-големите проблеми, които срещате в региона с авторските права като цяло? Продължава спазването на авторски права в много държави от традиционни правоносители. Имаме случаи, които все още дори телевизионни и радиокомпании отказват заплащане на авторски права. Колкото по-на изток отиваме, толкова по-големи са проблемите. Така че ние продължаваме да подпомагаме нашите членове в съответните държави. Има безспорен прогрес, но все още Източна Европа изостава доста от нивото на събираемост на авторско-правни възнаграждения в сравнение с западната част на Европа. Да си пожелаем при следващата ни среща да обсъдим нещо в по-положителна сфера. Наистина да си пожелаем това нещо. Благодаря ви много. Шарл Анри Лонжон е изпълнителен директор на Копи Франс. Френски юрист и експерт по авторско право, който от 1996 заема длъжността генерален секретар на Копи Франс, организация, отговаряща за събирането и разпределението на възнагражденията за копиране за лично ползване във Франция. It's not your first visit in Bulgaria. No, it's the second one, and I'm very happy to be here again. How many years in France this model of your mechanism for private copy is working, and why is functioning so well and it's so successful according to you? So now it's the 40th year. We will blow the pie with that. 40 years. It has been established in 1985. And it works well because all the discussions that are already happening here, we already had them before. So we are a step further, but we had to do it. And the fact is that the system works correctly because it has been adapted to all the technological evolution and keeping the legal principles as a basis. There's always a harm, there's always a copy, whatever can be the device you are using and the way you are copying. And how does Copy France use the collected funds to support the culture in the country? The law, since the beginning, the law stated that 25% of the sum collected has to be invested in cultural events. So there is now an habit of such investment, and
the state realized that in giving this opportunity to collecting managing organization, the system will function correctly without giving state funding. This is private funding, and it works correctly in total transparency. All the events that are funding by this cultural funds are put on the website, and you can know exactly from €1 to another what has been spent on which, and it covers all the territories, all the kind of culture creation, books, music, theaters, record producing, performing artists, festivals. Lots of festivals are sustained by this financial system. And we are lacking behind. You heard it for maybe 30 years, our country, I mean. So what are your recommendations? What we can do to go further with quicker steps? Quicker steps should, in my opinion, to reinforce the legal basis. Some court decisions normally are needed in order to fix the system. And that's the main part. And also in the discussion, you have to include all the parties together in order to accept the system. The system has to be understood and accepted. And do you think that the French model could be implemented here in Bulgaria? Some of the part we have all our own habit, all legal tradition and so on. But some of we realize that in most of Western European countries there are common grounds. These common grounds can be totally enlarged to other countries. No problem. Your model is functioning very well, but do you still face any difficulties? We face still difficulties. We have to adapt. The main difficulties at present is the online sales of goods through big marketplace shops, because they do not respect VAT, they do not respect private copying remuneration. That's why notably the European Commission has established new tools such as DMA and DSA, Digital Service Act, and we will use this in order to implement, because now the market is global on a European scale, and so we have to adapt to that. This is the main adaptation we have to take, and the other adaptation is the new way of storing the contents through clouds notably. Thank you so much for sharing your experience. It was a pleasure. Давид Китцингер е генерален директор по лицензирането в Artisjus, унгарското бюро за защита на авторските права. Китцингер активно участва в международни дискусии по въпроса, свързани с авторските права в дигиталната ера. Nice to meet you here in Bulgaria. Is it your first time here? No, it's my third time actually. Last time I came to another event of BEAM, that is an umbrella organization for phonomechanicals. How do you manage with the private copying mechanism in Hungary? You really have great achievements, as we heard, and what are the results, if you can share? We collect about 23 million euros per year. The key is that we started in 1983 during the socialist era of the country, where redistribution of wealth from business to culture was an everyday practice, and we try to continuously understand the market, because it's technologically the technology changes, copying habits are changing, and we are about to follow the changes, and we conduct an annual survey to know about the copying customs of the people, and we try to build alliances and understand how private copy is working, and how the turnover of the devices are functioning, and how import and export goes, and what are the hardship of the importers. So we try to understand the whole market. We see as a whole market, and we also have to
make a good relationship between rights holders, because Artisius is the collective management organization for songwriters and composers, but we are collecting on behalf of performers, sound recording producers, film producers, and even visual artists. What were the biggest difficulties that you've met for all these years, and what are the challenges that you face now? We have continuous challenges, and every year has its highest priority and biggest challenge. Currently, online marketplaces that sell devices, mobile phones, and blank carrier media are the biggest challenge, because in European Union it's very easy to set up a marketplace and serve someone from in Yugoslavia from Romania, from Yugoslavia to Romania. Well, they are not EU, then Slovenia. So we try to provide the market some additional layer of transparency on the market, and we always have to support the notion that it is important for the national culture, because every Central East European country needs to support its national culture, and we collect sufficient fund directly from the market, so it's easier for the government. But we always have to sell this idea to them. What are the main lessons that Bulgaria can learn from the Hungarian experience? When I talked with colleagues, I tried to convince them that they need a strong alliance, and they have to sell the idea to importers or producers of the devices, politicians, and for the general public, because in Hungary, when I started this business 14 years ago, in Hungary it was very, very unpopular, because that time everything was free, everything was on the internet, the whole music industry collapsed, and this was very important for the authors to survive. It is important for the Bulgarian colleagues to popularize the idea of self-financing, transparency for the government and business, if they understand this, it won't be that painful for anyone, and at the end of the day, a strong alliance will form. Thank you so much. Thank you very much. Павле Павичич е мениджър международни правни въпроси в СОКОЙ, Организацията на музикалните автори в Сърбия. В тази роля той отговаря за международното сътрудничество и правните аспекти, свързани с защитата на авторските права на сръбските музикални автори в чужбина. Is it your first visit in Bulgaria? Yes, this is my first time. But hopefully I will return soon. Actually, in 2 weeks we have the CISAC General Assembly, so I'm pleased to be coming again. How does SOCOI handle with this mechanism? Because we are talking today for the private copying. How does SOCOI manage to handle your model in Serbia for this? Well, it took us a while together, because the system has been implemented only 10 years ago, but it took us 15 years since the legal basis was founded. But fortunately we were able to constitute a system which is working very well right now, and a couple of years ago we've also updated the list of devices which are being levied, which led to a drastic increase in our collections. So I think the main things which need to be done is to have some transparency, to have a good communication and cooperation with the state bodies, and to be current with the technological advancements. So it's very important to have a good law first, law system for... Yes, exactly. That is the starting point. That is the starting point from a legal perspective, but also from a market perspective, you need to have, a vast understanding of the system, why it needs to be put in place in order for things to go along more smoothly. What are the main challenges that you faced for these 10 years? Well, our system is a bit complicated, so I think
some of the legal solutions which are present in Serbia allowed for somewhat slower advancement, but we were able to overcome it through good communication with our state bodies, with the Intellectual Property Office, with the Customs Administration, and so on. So even though the procedure is somewhat complicated because it includes a lot of stakeholders, a lot of legal acts that need to be done, I think that when people have a mutual understanding, it goes a lot better. As you said, everyone has benefit if that is working. Yes, exactly. So you have cultural benefits, you have benefits for rights holders themselves from all authors and neighboring rights organizations. You have the state benefits in taxes, definitely, and you have legal certainty and transparency when it comes to importers and when it comes to end users, who are actually the users of private copying. As neighbor countries, we for sure have lots of things in common. What recommendations can you give to Bulgaria for implementing that mechanism for private copying? Well, I think you need to have goodwill and you need to be consistent, because when you have that, I think it's easier to achieve good communication. So just don't give up, because the results really are there, and we've seen today from our previous presentations and panels that very, very good results for all stakeholders can be achieved if you're up to it. Thank you so much. My pleasure.